Там с ним. Ага. Ела по-близко. И? Супер. Назад пътя, вие ме сутрин можете да дойда. Не, решавате други проблеми може. И други работи решават. Да, ще ни хваля. Не и да не може по-арен да най. И да видиш такъв пар. Той е привилегия, бе. Да. Злато ми не стигаш много, човек. Кажи и мене ми не. И на Саша му не достигаш, кажа. А и на Пруф А и на Пруф. И на Пруф му не достигаш. Що до петок? Па знамо, че останеш да трябва да вземеш уверението, да го евам, що без него. Аз